Къде киваш? Брат, сега петерчи свих се от работа. От така. От работа свих се, я дерем петерчи, дерем домати, за пусти пари и масти се човека. На кой береш? Да чапости съм на Даниела, там на Гоша. И това ама ще взема домати. 3 декар домати. Лега пръси се резат и дават базак, си купа в магазина домати, не дават. Не дават домати, не дават. Не ти ли дават? Не. Не ги срам. Гри от там, аре. И работи са бе. Не са много, знаеш, опа птицата, нали ги дават много, и стават бигах. И та са врах, не работнат с към чаповца. Да ги дават повече, те се пазарат. Модастен ти же пазариш. И обвиня, те са ме закажеш темно. И те ми се зважа, наката носа на копа. Яка пътките толкова високо трябва рачава. И сега, по-малко, по-гоше. Гоше, Васко минава, Васко взема на ириски татко. Вас е колко често, ама дагма е, ще ужаса да се съвлекал хубава. И сега се бъдеш. Без мене, ти само долу така. И Васко ни гащи, машка една стигва, това кешо. Машти гащи. Що ки преспомнава трябва. Треба, бегат, нека бегат хората. На море биш пари. Ама не, дудучът не мри. Иден ти дават и домат, това гри от там. Те така ги френят на бишките. Вика пръста биги от това. И уни ги пръскате. У нас има за ядене, остава си не пръскате. Не, сиче, зиди деца тапа 5 тона и половина. 6 болна борини брати дейци. Он кара 2 тълпа, он и зима. Дейци пати зима. Нека зимат, бе, изтепани се от работа. Търси го това. Гирче дат, не работа. Слушай мен. Гирче, ама не работа, у нас си тук има ногти, какви големи ногти има. Она като чиновничка. Вие се тепате. На мен за чисто малки слушай. Не ми мака, питам Гирче на шопите. На Гирче дава повече пари. И за кошки дава, и аз ти работя, вие и раз това път. Аз за тя дойдеш, викам, аз от нас. И така... Друг ми да няма мен. Що ми даде Гирче, барал ти кури, ти ми дава он. Ще остана от дих. Сега се пари на куче да ядат. Ньоди, маре? Ньоди? Ама нема кой да ме дига си. Нема посетна друг. Нема кой ти дига, аз не мога да... Нема други. Овде ти ли стъпваме, не мога да ти ги пада. Тие да карат, докарат. Има карат, докарат. Вярно. И ме отиодиш, славе, що ги правиш? Да пусти пари, славе. И за пари, и пак... И ми лежи я там. Цигари, купи семки. Сега си Бога ми поеме, ще ме купи баби, не? Той ще не водим за това. Ще добре, да он нали работаш? Работа кара такси, леко вечер, леко успя курва, ако кара пестута. Ма сега немат мъжете пари. Не опити да пестуват. Да балева, за кой за това спава една година. Нека се откаже да си найде друга работа, маре. От ние да мържам цили. Мързелите, не му се работа, мързелите. Неки учили, нека се кота как е. Тони най-вижда умира моето. Но сега Тони пари има връзка на морето сега. Така, вечер работа на хотел. Да си очек малко се му дитно. Вечер на хотел, а Дейна ода продава закуски. Мора. Видена на морето. С пари. На морето, така. С пари, без пари, мора. Моля. Васко ти даде твоите пари, да. Мои пари, те път ти копай там гола. Напада вика, уйда да това не пиян. Ого, тебе да ти само да глада увод по-скоро. Ама така не! Иди да жляй, не умре. Майката, като се прединака, не знаеш. Не мака ги се този това. И мака ти, ама на няма ние... И така. Пани ги вика, отнеш майка. Ама не да те така по напад. Цирк голям ще кажеш, така славе. Днеска си почивка. Почивка да знам брата перки. Един болна съм на домачи за да изокупане. Трябва болна съм, дина копа носа, високо. Болна съм, вчера бях болна, да ни го ще бежаки. Прави се болна, бега не оде. Ай леко ще нало. Ама не, дай го я, да това толкова трябва да гледа. А пари да, ти корупция да. Не дават пари.